Здравейте! Днес ще приготвя един вкусен телешки джулан, изключително бързо, много вкусно и най-вече чисто. Фурната ще остане чиста благодарение на Ultra Pro. Ultra Pro е уникална серия продукти на Tupperware, която съкращава времето за готвене. Всички знаете колко време отнема приготвянето на телешкия джулан, а в Ultra Pro телешкия джулан се готви 2 пъти по-бързо, отколкото по обичайния начин и става изключително сочен, изключително крехък и изключително вкусен. Като за начало подготвил съм един телешки джулан около 2 кг, който съм предварително измил, отцедил и ще поставя в Ultra Pro. Така. Поставям джулана и започвам да наслагвам продуктите, с които ще го вкуся. Нужен ми е един морков, който предварително ще обеля и ще нарежа на шайби. Глава лук, която също ще почистя и ще нарежа на шайби. Добавям малко мазнинка, около 40-50 мл зехтин или олио, каквото предпочитате. Едно-две дафинови листа, дафинов лист за овкусяване. Задължително мащерка. Черен пипер. Риган. Сол. Посолявам. Малко червен пипер. Около 1 чайна лъжичка червен пипер добавям. 50 мл бяло вино. Добавям бялото вино и съм готов да поставям в загрятата фурна. Слагам капака и след като фурната загрее, трябва да бъде на 180-200 градуса. Поставям и след час и 40 минути ще видите резултата. Погледнете обаче преди да съм поставил в фурната как изглежда. Ultra Pro, не случайно, аз го наричам каления гювеч на моята баба, но от 21 век. Ultra Pro е продукт, който готви изключително вкусни ястия, такива каквито стават в каления гювеч. Само знаете каква е разликата. Каления гювеч е тежък, изисква предварително темпериране, докато Ultra Pro не. Ultra Pro поставяме директно в загрятата фурна, устойчив е на широки температурни амплитуди от минус 25 до плюс 250 градуса, т.е. директно от фризера може да го пъхнете в фурната, няма проблем. Ultra Pro не залепва, можете в него да изпечете дори козунак или погача, без предварително да намаслявате и напрашнявате. Ultra Pro е съд, в който ще може да готвите здравословно, бързо и вкусно. И както казах, Ultra Pro пази вашата фурна чиста и ви дава време да обърнете внимание на любимите си хора, а не да се занимавате с почистването на фурната. Това е от мен. След малко ще видите и резултата. Ето го и готовия джулан.
изпечен. Вижте резултата от престоя му във фурната. Ей, това е. Воля! За вкуса след малко ще кажем дали става за ядене. Толкова от мен. Чао!